гледаме на живо с Кремена Апостолова. Ивайло, ела. Сега говорете за времето. Утре какво ще бъде? Утре ще вали дъжд, след това сняг, ще духа вятър. И? А в понеделник ще е слънчево. Добре, сега кажете какво ще става в сутрешен блок. Гледайте в камерата, моля. Симона ще отива на училище, Ивайла ще отива на детска градина с шалове, шапки, якета, бутуши. Симона, тия неща.